Шантава гора. Никога не знаеш какво може да стане. Жабо, жабо, ласка, ще почерпа една бисквитка. Кой ще черпи с бисквитки? Чичко полицай. Ще черпеш жабата с бисквитките, може да дойде, за да й каже, че аз съм най-хубавия. Доколко се сещам, миналия път спечелиме да. Да, и защото съм хубав. Мога да ти го взема. Не. Ехо! Това е власт! Това е сила! Ехо, зайчо, ела ще почерпа с малко блатна вода. Или ми дай блатна вода, сър. Или ще ти вземем медала за чаровност. Това е за грозота. Ако искате го вземете. Има и за чаровност. Вчера ти го дадох. Не е вярно. Дадох ти вчера и за чаровност. Не, и за грозота. дадох ти ми само за грозота. И това, че дадох, миличко, дай ми просто блатна вода. За какво ти е? Искам да пия жаден съм. Да знаеш, че вътре има краста. Значи. Казах, че вътре има краста. Добре. Казах, че вътре има краста. Заради той сега повръщаше. Да, папечо. Ей, сега съм пришла. Ще виж. О, жаба, о, заек. Коста е. Коста. Абе, коста е. Коста. Добре, сега послушай. Сега. Кой пак иска да ме дразни? Спира се на хора. Знам, че съм чаровен и игрит. Аз получих медал за най-красивия. Какво искаш? Това е банално, ще изни от тук нещата целувам. Умри, честно, защото аз съм най-хубав. О, Боже, това не трябва да гледа. Така, деца, ще ви разкажа една приказка. Но преди това избягайте от пътя. Искам да спа. О, трябва да съм много отгон. Сега се връщам. Люблен! Няма ви, деца. Вече можете да се безпокоите. Всъщност да се безпокоите. Да не се безпокоите, да. Точно така беше. Сега можете да слушате моята прекрасна история, защото аз съм най-красивата, Да, се е за тебе, за урок. Ей, да знаете, той е много малък. Знам, добро утро, пич. Добро утро, пич. Пазете се в сградица, бедана! Нека още. Той ме плаши, да знаеш. Той мухи ли си блъска? Мухи ли блъска? Абе, Кой да гласаш? Направи се. Не ме бий. Той умря! Деца, възхвалявайте! Това е нещо, трябва да слагам тук. Ей, пич, помогни ме. Всичко е негово. Малко по-тихичко, защото ще ми гръмне главата, да казах 1000 пъти. Това беше тъпия доктор. Той винаги казва, че Аз съм докторът. Не, ти си пантярата с чупения маникюр. Да. Ти си доктор. Аз казвам. Какви маникюри ти мога да ти го направя? Не, аз първо казах. Да ти го направим. Така. Как ти изглежда така в оранжев цвят? Прекрасно.
И много драща. А пък аз съм много красива. Ей, вече няма убийци тук. Не, аз тебе ще убия. Не, аз тебе ще убия. Аз тебе ще убия, чакам. Не, аз тебе ще убия. Мисля, че са на разходка. Що може да се звънят? Гери, знаеш ли какво записват видео? Записваме го. Провали се. Не се проблема. Всичко казах. Чакай да взема телефона. И да се така. Това ще се включи в изнеките. Ще го качим скоро. И кой се появи сега? Отново? Отново? Ловската полиция. Папагал се огледа сериозно. Захапа скалата. И видя една жаба отгоре на скалата. Захапа скалата. И както ми беше препоръчал Зарека в предния епизод, падна от скалата. Но уби ли се? Не. Тропчо ти каза да не прави така. Какво искаш? Чакай се да стъпа на мястото. Виждаш ли, Тропчо ти каза, че ще се убиеш. Ама значи ме каза. Каза ти. Защо е най-добрия. И отново падна от тази скала. Не ми обръщайте внимание. Здрасти. Ага. Защо не слезеш? Обичам те, публика! Знаете ли какво? Пак сега става тъпо. Тропчо го няма с кого се дразня. А той искам да падне от скалата. Той падна! Сега остава се появи едно голямо, синьо, земноводно, немагично същество. За мен говориш. Здравейте всички! Аз съм Стрим! Аз съм Стич! Това не може да е истина. Здравей, Тропчо! Искаш ли одялце? Не, къде те суши? Ами за да се стигам до бетона. Това не е бетон, това е твоята коста. Бетона. Слизай от сцената и бидете задник покрива всичко. Но съм красив! Бях ставлена! Бидете задник покрива всичко. Латка, латка. Иха! Обичам те, публика! Обичам те! Много! Те обичам! Не сташ, бе. Пак режу! Къде са всички? Ти, какво горски полицай? Аз съм 2 метра над тебе и... Мога да стана! Мога да стана 5 метра над тебе. Стани. Мога, ама сега ми се разрази. Какво ти се е разял на тебе? Да падиш от скалада, но падни. Много съм красив. Тропчо, истина там. Публика, ще ви изям всичките. Сега съм 5 метра над теб. Каква ли са, мама? Много добре танцувам. Аз съм в Да, дали бе? Танцувам. Добре.